Окей, чакай аз да започна. Ста. Здравейте хора! А не, сървъра. Някъде здравейте хора. Трябва да оправя първо сървър. Ехе, дивака, да е креатив, е! Що ми смени гейм мода? Така. За какво ти е? Човек, аз искам да си сложа гра. Е, не ми пука. Някой да продава глава на драко. Ау, мене. Ау, мене. Окей, аре да започваме. Чухте ли с филмчето? Окей, аз започвам. Чакай. Еди бързо, отидете в магазина. Не. Аз се взех на приятел. Ехе, дивака, читър! Добре, значи това е равно на вам, нали? О, абе, що малко дадеш? Може и нищо не видя. Дивак, искаш ли пан? Не, Еми, за какво си на гемото, е? аз вече не съм на геймо. Айди няма какво да ти гледа на конзолите. Айди, ето тук е ето тук е къщата. Айди, давайте, бързо. Амено крадец, бързо е. Къде си? Ето тук горе на горния етаж. Ти си на долния и спиш. А Ето сега... тук ли? Да, в къщата. Амено, излизай от къщата, ти си. О, провалихте целия филм. Вие сте Амено е крадец. Дивака, ти си слуга, а аз съм шефа. Разбрали? Да. Еми, айде и бъди долу, бе. Муха малка. Така. Какво прави долу моя любим слуга? Дивака! Що си долу? Кой ти е дал в мазата ми? Кой ти е дал в мазата ми? Качвай се горе.
Веднага! И ми почести кенепа, не мога да се изпикая. Крадец! Крадец! Крадец има! Дивака, убий го, веднага! Позор за семейството си! Хора, на мен ми лаги. Окей, аз спрях клипа за малко, елате. Ама сега Мено си се преоблякал в друга броня. И... остай така. Свали си бронята. Дивак, остай да го биеш. Всеки да си свали бронята, дори и Дивак. Сега е Дивак, ела Дивак. Ела, бързо, айди. Сега ти танцуваш, свали си и щита и меча. Махни си меча. Ама няма да ни ви, нали? Не, няма. Амено, ела тук и ти. Сега ние сме в един бар и аз върнам пари за него и той танцува. Айде. Все едно си момиче. Айде да танцувайте. Ама там има си специално нещо. Ето го. О. Аре, готов ли си? Искаме клипа, айде. Само така, бебче, само така. Дай го. Айде, танцуй, айди, бързо. Парите не заминават сами. Дори. Не, кащите ми. Аз стивам на масата. Стоп. Стоп за малко. Така, айде, аз се тръгвам от тук. Айде, чао, до нови срещи. Хора, аз стивам на масата. Да ям. Никой да не мъчи. Сега, къде е любимия ми слуга? Какво правиш ти тука? При моето момиче. Какво правиш ти тука при моето момиче, а? Виждаш ли това? Ще те убия! Марш от тука, повече да не съм те видял. Момичето ми, добре ли си? Да, естествено. Супер съм. Добре. Нека да видим после. Ако този дойде, веднага такива! Добре, ще отида до магазина. Ама, Мено, ти не ме килваш, разбрали? Аз сега съм отишъл. Не, сега ти си отишъл при моето момиче, чули? При Дивака. Добре, благодаря за парите. Сега отивам при моето маце. Сега да видя какво прави. Не, ама ти си клякал. Ти си клякал пред нея, бе. Какво ли прави моето момиче? Как можа? Аз ти се доверих. Махай се. Няма, това е момичето ми. Ама... Не, ти сега не ме уби. Аз сега съм ме убил и ти веднага си избягал. Да не те убия и тебе. Мяхай се от тука! Да не съм те видял! Нямам никаква храна. Ще си умра тука! Рау фреш. Моркове. Не рау фреша. Пак картофа.